Здравейте, приятели! В момента сме в залата на Sony, където записът ни е малко труден, тъй като постоянно ни пускат трейлери на филми. Но ще се опитаме накратко да ви покажем новия Xperia Z1, който срещнахме тук. Това е новия флагман на японската компания, който разполага с 5-инчов Full HD екран с 3 Luminous технология, която ще ни даде възможност да виждаме повече цветове на него. И дори с Super Resolution, което според Sony е технология за увеличаване на пикселите. Опитва се чрез алгоритъм да пресметне липсващи пиксели и да направи по-изчистена и по-остра картината. Процесорът, разбира се, е най-бързият в момента Qualcomm 800 на 2,15 ГГц. Но едно от най-интересните неща в този смартфон е камерата, за която ще поговори малко Георги Добриков. Аз само ще кажа, че успяхме вече да направим един тест, както на снимките, така и на видеото. Тогава, когато говорим за камерата, може би е много важно да кажем не просто това, че мегапикселите са 20,7, това в крайна сметка е просто един показател, който няма да бъде никак ефективен, ако не притежаваме добра оптика, която от Sony са се постарали да добавят тук, като позволяват, не знам дали се вижда миниатюрния надпис, 1:2.3. Хората, които са запознати с цифровото снимане, знаят, че светлосилата на обективите е основният фактор за получаване на добри светли изображения. Така че тогава, когато снимаме в по-тъмни пространства, тогава, когато имаме липса на светлина и липса на детайли, този Sony апарат или по-скоро камера, вградена в този смартфон Z1, ще ви помогне да снимате в по-тъмни пространства. От Sony са нарекли този мъничък обектив, разбира се, малко условно казваме обектив, защото знаем какво имаме предвид под по-голям фотообектив. Те са го нарекли G-Lens, който притежава всички тези възможности, сензорът, който има висока светлосила, обектива, който позволява светлината да преминава в максимален обем през него. Така че тук имаме подобрение на повечето компоненти в дигиталното снимане. Beyond пък е наречен процесора, който обработва изображенията, като от Sony държат да можете да правите с снимките, които снимате, доста повече от това, което сте свикнали обикновено от това да снимате снимки и да правите клипове, да можете да обработвате в движение. Така че и софтуер добавен от Sony, доста неща по отношение на този смартфон. И понеже той е в премиум клас, нека да поговорим малко за конструкцията и дизайна на устройството. За изработката на смартфона отговарят наистина премиум материали като алумини и стъкло. Вече видяхме конструкцията, имахме възможност преди малко да ни я покажат. Взема се едно цяло парче алумини, изрязва се и просто се слепва с стъклото, така че да се получи корпусът на този тънък 8,5 мм смартфон. Стъклото на гърба също е направено по специална кристална технология, за да осигури максимална здравина. Мисля, че виждате част от това, за което ви говорим в момента, в който слушате думите ни, така че да визуализирате това, за което ви говорим. Разбира се, корпусът е уплътнен, както Sony вече нееднократно анонсираха, срещу потапяне във вода и опции предлага за снимки в подводен режим, така че дори когато сте в басейна или на море, да използвате камерата си. Подобни водоустойчиви технологии са използвани в направата на аксесуарите. Sony Smartwatch, знаете, Sony се възползват от това, че вече имат такъв продукт. Подобрили са го, като знаете, на тази годишната IFA 2013 Samsung изскочиха с техния Samsung Gear, така че Sony са съвсем в духа на времето с техния смарт-вотч. Ние обаче имаме още интересни продукти от тази компания. Искаме да ги покажем. Отиваме към тях.